концерт от цикъла «Млади таланти», включен в програмата на Международния музикален фестивал Варненско лято 97, включваше творби от Шопен и Рахманинов, изпълнени от две млади дарования, доказали това и с лауреатството си от втория конкурс за млади пианисти Фредерик Шопен в Варна 97. В първата част Пламена Дончева изпълни изцяло Шопенова програма, в която показа убедително сценично присъствие, зрялост в интерпретацията, яснота на музикалния изказ и брилянтна техника. Пламена Дончева е ученичка в 11-ти клас на Средното училище по изкуствата Добри Христов във Варна от класа на Мария Гинева. Носител е и на втора награда от националния конкурс Димитър Ненов. Била е солистка на Варненската филхармония. Във втората част на концерта Мария Янкова беше включила в програмата си Шопен и Рахманинов, с което показа едно високо професионално самочувствие, убедително защитено от изпълнението на две трудни произведения – балада в А минор от Шопен и соната номер 2 от Рахманинов. Мария Янкова е завършила Държавната музикална академия Панчо Владигеров в София, носител е на награди от наши и чуждестранни конкурси. Солирала е с Варненската, Шуминската и Софийската филхармония.